скрив и ще те направя разчив. Очаквай срив на системата, знаеш ми дилемата, ще те бия в гарената, ела на арената, да ти случи системата. Здравейте ви, боксери, аз съм Спарко и както е познатата по регистрацията с Есуки. Здравейте на всички ви боксери. И днес с мен са Веном Дейче Сено. Какво страна? Зъза Фъза. Епет се оказа. Здравейте всички, аз съм Хитмен Тома 6. Първо, защото правя много добър пиксел арт 4D в Майнкрафт. Не само го виждате, но и все едно, че се намирате върху него. Не казах здравейте ви, боксери, защото забравих. И така, здравейте ви, боксери, аз съм Хими. И днеска ще я... ОМАГАЕ! Те не си знат, те не знат каква музика е. Баш между очите, врато. Пум, граната. Плесник. Тогащо плесник и как? Къде го? Его. Хорешо. Харабейшо. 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 Направо, направо, направо. Топа, не мога да не се обади някак скрушна. Давай, давай, пиши майка, пиши майка. Изнасим си. Те, които искат да ведат моя клан, който е така. Аз. Да влизат. Ха, аз мога така. Да го направи. Още те! Давай. Да го направи. Да. И аз искам да се сменя никакъв. Ама какво да правя? А, фриз, фейл. Тебе съм ти казал, кой ще върнеш да смениш ника, въобще няма да занимава те правни. Защото ти си смениш, ти си сменил ника последния месец поне 10 пъти. Експлод, спачът, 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 спачът. Спачът, чиполит. Чиполит. Чао. Окей, върнахме се. И те дърве тук пораснаха с курса на светлината. Те тук ми се хили, като някакъв неандерталец. Не, прочетох нещо. Вей, колко е смешно, бе. Тери, колко е смешно. Искаш да ти го кажа иначе? Кажи го, ако е малко по-късно, че да ми мине. Кажи го, бе. Нека се замисли сериозно. Кой в наше време слуша опера? То не си чучец. Яко е, бе. Не мога го обижаш. Мама, от днес имам само щетите. Щетите. Ще ми върнеш ли клавиатурата? Какво се хилиш, па, бе? Пак. Тая, това е специално за всички чугари, защото това ще бъде плебек. Аре! Там ли ма чез, бе? Днес е световен ден без телефони. Колко време можеш да издържиш без мобилен телефон? Не се прати смс на номер 28. Вече си закрича. Бълче бяхте с нас. Ние бяхме Bay Creatures, a.k.a. Hitler, a.k.a. Костя 07, a.k.a. Пешо Пришивия, a.k.a. Venom DHS1, a.k.a. Добре, че го махнах това, a.k.a. Спирал сервер преди да взривят нещо. Дочуване.